Тази компания ще дойде и ще мине. Аз не искам и няма да сменя името си след нея. А днес излизам с него напред. Като гражданин и родител, за мен дойде момента да обявя публично позицията си и да се боря за по-добри условия на живот и на работа. Смятам, че притежавам нужните качества и квалификация за това. Преди 10 години избрах да се върна обратно в Пловдив, след като бях завършила и бях започнала кариерата си в Германия и Австрия. Избрах да се върна, защото всеки може да избере къде да живее, но не може да избере откъде е. Не трябва да забравяме също, че можем да изберем и как да живеем. Не спирам през тези 10 години да се озадачавам всеки път, когато на мое възмущение се отговори с: тук е така, ако не ти харесва, върни се в Германия. България е моя дом. Аз нямам къде другаде да се завърна. Предпочитам да разчистя около себе си и един ден да не получа упрек от детето си, че не съм се опитала да направя родното му място по-добро за живеене. Работата, която предстои, е важна и голяма. И аз съм готова да бъда вашия глас. Той трябва да бъде най-после чут. Казвам се Донка Дойчева Попова. Ще ме намерите под номер 16 в бюлетината на 26 март. Защото аз казвам: да, България.